Някакво момиче на 20 години, в случая 11 коли и е блъснала. Казва, че или е била другирана. Друго, не мога да ви кажа, след като видяхме полицаите в 10.30, 11, още бяха на място. И така, интересно за всички, всички я коментират. Не знаем повече нищо. Чак ние се чудим как е станало. Видяхте за какво става на въпрос. Сутринта попитах полицаите, булдозер ли е минал от тук. Нещо страшно, аз такова нещо. За първи път в живота си виждам. Това е всеки ден. Всеки ден. Най-хубавото е, че няма жертви. Защото в автомобилите, майната му. От лошото винаги има и по-лошо. Трябва в затвора да не излизат. Сериозна глоба и книжката на един перон на стената и така. Няма място за обяснение. По-сурови наказания за такива. Това е.